Атрактивният имот се намира точно до кооперативния пазар в града и е с размер от близо 1 декар. От които 720 могат да се използват за построяването на многоетажен паркинг. Тук, между прочим, по план, ако се продаде за сградостроителство, ще има 15 метрова сграда. А управляващите са категорични, че теренът не е достатъчен за паркинг и изграждането му ще струва скъпо. Има свободни площи между блоковите пространства. По 2, по 3, по 5 декара. Говорите ми за презастрояване. Значи това презастрояване да не е тръгнало от мен, господин Витанов. В същото време от опозицията припомниха, че опит за продажбата на терена е имало преди няколко години. Впрочем, това е втори опит да бъде продаден този терен. Първи опит с известен купувач беше реализиран преди 2 години, т.е. опит да се реализира тая продажба, но прокуратурата по реда на надзора отхвърли тая възможност. Знам, че говоренето на опозицията е с висока степен на трагизъм, но явно това са спуснатите опорни точки, както и за ПМС-тата. Върху спорния терен се намира старата токоизправителна станция на тролейбусите, които бяха закрити преди няколко години. Именно нейното събаряне ще струва скъпо на местния бюджет, твърдят от администрацията. Така ГЕРБ бяха много упорити в доказването как не може и не бива да се строят паркинга в Велико Търново. Това е положението. В същото време паркирането в Велико Търново е сред основните проблеми на града, а от администрацията са категорични, че през настоящата година ще бъдат изграждани нови паркинги. ТВН ще продължи да следи случая.